на Оксана Скалдина. 9525 за Евгения Кускина. Емилия Бонева, българската специалистка, която издигна на ново равнище испанската художествена гимнастика, изпраща Клаудия Перес, единствената от трите испанки, гостинки в София, която е участвала на световно първенство в Париж миналия октомври 33-та. Едно момиче достойно за мис, нейното име се споменава най-често сред колегите журналисти. Редом с това на нашата изящна Илияна Иванова, коя ще бъде, ще се разбере по-късно при официалното закриване. Танго по-испански.